Уважаеми зрители на магазин Чист дом, няма да ви губя времето. В това видео искам да ви покажа кой е най-пирящият перилен препарат на света. Така, ще използвам всякакъв вид неща, в случая ми своя сос. Ето, да не кажете. Така, буска номер 1 ще бъде изцапана с соев сос. Така, втората буска на децата. Искам да видите случая, кое е най-интересното. Имаме и, разбира се, и цветно. Така, какво искам да покажа? Децата обичат натурален сок от нар. Ето. Малко трудно се отваря, но сок от нар. Така. Следващата буска на детето. Отново има цветове. По нея в случая ще сложа ето тази част. Така. Тук някакъв доста странен вид плод. Но сигурно е много полезен и с най-вероятно много ето цапа. Виждате го. Така. Тоест, може да купувате децата натурални сокове и да не се притеснявате, че те ще се изцапат. Хайде сега да сложим още една буска. Нали? Да я досам и до край. Жената, ако гледа това видео, а и предсаках натуралните сокове на децата. Ето, показвам. Това е нещо пак по-странничко. Така, разклащам. И разбира се, оха, красота вижте, уважаеми зрители. Това ми се видя по-плътничко, зато и малко повече сложих. Тъй като, нали, някои клиенти се виждаме на пазара, няма как да минем и без моята тениска. Ето виждате, с нея ще ме види на пазара. И за нея съм приготвил ето този натурален сок. Така, показвам, разклащам. И да си изцапам и моята тениска, да не кажете, че той Александър само иска да ни заблуди. Сега, видяхте мръсотийката. Перфектната мръсотийка, че и моята тениска отиде, какво да ви кажа. Така, това, което ще направя пред вас е хубаво, хубаво, хубаво да намачкам. Ето, искам да видите. Няма какво да си кривиме. Майко мила, това е моята тениска, гледайте, уважаеми зрители. Ама хубаво е, изцапах тениската. Сега предлагам, уважаеми зрители, да изчакаме малко време, хубаво да засъхне мръсотийката и след това да видите кой е перилният препарат, който пере вълшебно и няма да останат никакви следи. Гледайте видеото до край. Уважаеми зрители на магазин Чист дом, изчаках, разбира се, както го обещах, сериозно да засъхнат мръсотийките. Ето сега ще покажа още по-внимателно. Неприятна мръсотийка, колкото искате. Така, слагам вътре, ето, в пералнята. Ето. Между другото, все пак искам да видите кой ще бъде пералният препарат, който ще се справи перфектно с тези замърсявания. Препаратът е Матрикс, италиански. Така. Ето, връщам отново. Така. Значи буската е, фърляме вътре. Следващата буска на детето. Перфектната мръсотийка. Се притеснявайте. Разбира се, че нещата ще бъдат перфектно. Ето. Хубаво питанце. Идеално в пералнята. И така, разбира се, и следващите питанца, пак да отбележа, препаратът е и за бяло, и за цветно пране. Не променя цвета на дрехите. Справя се перфектно. Ето още това, мисля, че беше от соевия сос. Мръсотийка е идеална. И ето още една блузка. Ама истинско питанце. Нека се ви живи и здрави децата, да ви радват. Няма се притеснявате. Магазин Чист дом категорично ще примахне всяко петно по вашите дрешки. Сега, ето, уважаеми зрители, всичко вече е вътре. Само, разбира се, ще извада перилният препарат.
Ще го. Ето го, Матрикс. Продава се в магазин чист дом, така че ще дойдете си окупите и да перете вашето пране и бяло и цветно. Така. Всичко вече е в пералнята. Ето показвам. И разбира се, отварям вратичката. Сега ще избира една подходяща програмка. Любимата ми програма, както знаете, е Памук. Направо започваме от основното пране. 40 градуса. Старт. Ето. Уважаеми зрители, сега искам да видите какво количество перилен препарат ще използвам. Това е точно една капачка от перилен препарат, който го видяхте. Матрикс течен. Сега, тук обаче има една малка тайна, която разбира се продава в магазин чист дом. Сега ще сложа от нея също една капачка. Ето виждате. Така. Влагам втора капачка. Това е тая вълшебна добавка, която се продава само в магазин чист дом. И разбира се, с нейна помощ и с този прекрасен вълшебен перилен препарат ще видите, че няма да има и следа от петната. Гледайте видеото до край и се наслаждавайте на перфектния резултат. Уважаеми зрители, приключи процесът на изпирането. Сега искам да ви покажа, да видите камерата. Сега пред вас, разбира се, много внимателно ще показвам. Искам да се убедите, че всичко е перфектно бяло. Ето първата блъска. Показвам. Всичко е бяло, без никакви следи от петна. Ето е моята тениска. Днеска снежа. Днеска не, но утре нека да изсъхне. Ще бъда на пазара, така че ще се убедите. Разбира се, няма никакви следи от петна. И така, показвам другите тениски. Видяхте вълшебният начин на изпирането. Така че видяхте перилният препарат. Видяхте и крайният резултат. Най-важното, което искам да ви кажа, уважаеми зрители, е, че важното нещо в случая са двете неща. Перилният препарат, вълшебната добавка и най-вече дългата програма и разбира се магазинът е чист дом, град Перник, квартал Изток на кооперативният пазар. Елате, пазарувайте перфектните препарати.